Става въпрос за синусите, за синузит, за настинка, за грип или за хроничен синузит. Има нещо, което може да ви помогне. Малко е гадно и неприятно, но това е положението. Това е каничка, която се нарича Джала Нети. Има ги пластмасови, има ги такива керамични. Какво се прави с това нещо? С това нещо се промиват синусите. Поставяте главата си така на 45 градуса. Поставя се самото отворче на каничката в едната ноздра и започвате да го изсипвате. Водата, сега ще ви обясня как се прави, преминава през всичките синуси и ги изчиства. Ако са запушени, ги отваря. Ако пък имате грип настинка, нещо тук се е събрала слуз, гадости, те просто ще излезнат и двете ноздри се изчистват с една каничка. Когато сте болни, се прави 3 пъти на ден, ако не, може да го правите един път на ден, просто профилактично всеки ден, защото това ще ви предпазва от това гъбички и всякакви такива подобни гадости да се събират във вашите синуси. Как се прави? Сварявате вода, хубаво е водата да е преварена или дестилирана. Слагате една чайна лъжичка сол. Гледайте да не е с връх, аз хубаво с пръст я потупвам да е равна. Разтваряте в каничката, може и преди това, в някакъв съд и така получавате физиологичен разтвор. Той е физиологичен разтвор с моя любим термометър. Ето го, този. Струва си да се инвестира в такъв. Си проверявате температурата, трябва да е на телесна температура, за да не ви изгори. И си правите промивки, които изглеждат ужасно, не са приятни, но са действащи срещу синузит, грип и всякакви такива болки. За те, които имат също и хронични мигрени, които им се получават, които лесно настиват. Това е нещо, което може да правите. Сега ще ви покажа как се прави. За хора, които са гносливи, това не им е приятно, просто скролнете нататък и не гледайте, но как се прави? Значи, навеждате главата. Важно е да знаете, че ако усетите водата се едно отива към ухото или слиза тук надолу към гърлото, значи не го правите правилно. Тоест, това, което трябва да усещате е как водата преминава тук през синусите и излиза през другата ноздра. Какво друго да ви кажа? Мисля, че това. Значи, преди да започнете да го правите, поемате въздух. Знаете ли, когато ходите на море или на басейн, как поемате въздух и как си запушвате тук канала, който е към носа. Т.е. дори да влезе вода, тя стига до някъде и не може да влезе към гърлото ви. Нали така? Правите същото. Поемате въздух и го спирате. Т.е. сега вече дишането ще бъде възможно само през устата. Навеждате се и правите и пускате каничката така. Навеждате се на 45 градуса. И то започва да излиза от другата страна. И това се прави, както казах, един път на ден. Може да ви остане вода в носа. После ще имате храчки, ако имате нещо, ако сте болни. Солено е. Не боли, но имайте в предвид, че ако синусите са ви раздразнени и имате някакъв проблем, може първите пъти да щипе и да е неприятно. Сами е много странно, че говоря така. Тече. И това е. И каничката може да си вземете навсякъде в интернет. Има, както казах, има пластмасови, има и такива керамични. Аз предпочитам керамична. И това е. Промивате двете ноздри и го правите от 1 до 3 пъти на ден, в зависимост от това колко нужда имате. Не с друго, освен с физиологичен разтвор. Добре. И това беше успех. Бъдете здрави!